Дядо Мраз излиза. Давай, дядо Мраз. Еленчетата гледат, милите. Еленчета! Добре. И сега Рендио и Аудио ще има буф. Няма буф. Скучно излизане. Така, сега наблюдаваме следното. Отдолу се е захвърчал един камион с 300. Ех, пак скука. Нищо. Чао, дядо Мраз! Това дядо Мраз къде се скрива? Това е. Отива да раздава подаръци. Долу един Елен нещо измялка. Тъй да. Елени! Къде? Кой Елен е това? Ети ги. И двата Елена. Айде, махайте!